이라만을 어째 물을 따르셨네 다이 빌라고 가래 자티크 키니아이 비카나 우트라 션다나 아가 빈 따르셨네 산다 피아레 지요 Здравейте, приятели! Днес ще имаме един интересен разклад на тема кои са нашите врагове и как ще ги накажете. Вижте кой е тук. Нашия приятел Кукулинчо, който го раздава много тежко напоследък. И елади, маме, ела да се покажеш. И показва много рядко височайшата си опашка на канала. Това по принцип е защото вече снимам на едно друго място. Преди снимах от къщи, Кукулино е в къщи и съответно трябва да го взимам специално, за да показва, за да ни удостоява със своето присъствие. И съответно той сега в момента много дивее, защото нова територия и тук ми бута камерата. Ей! Ще те изгоня от тук. Та така, дивак. Та така, господин Дивчо, дивее здравата. Хайде, бъди възпитан. И да започваме да гледаме как са нашите прекрасни гугутки. Как ще ги накажат, каква обратка ще получат, какво по принцип ни мислят и прочее. Сега ще стартираме. И така, да видим сега първият, кои са нашите врагове. Първо ще ги диагностицираме и ще направим диагностика на прекрасния оракул Символон. Докато го разбъркам, за всички, които имат желание, предлагам в момента нова услуга, която е поименно изчистване, матрично, с допълнителни ритуали, които усилват и ускоряват защитата на човек. Това е за тези хора, които смятат, че искат по-сериозно да си почистят и ритуалите на канала не са достатъчни за тяхното изцеление. Това го решихме, защото забелязах, че хората, които идват лично при мен по-често, по-бързо се стабилизират. Тези, които по принцип идват по-рядко или нямат как, или не са идвали, при тях по-бавничко става. И тъй като хората са много и няма как всички да ги приемам по-често, затова създадох тази услуга за матричното изцеление поименно, за да се запишете за него. Изпращате на лични, в публичните чатове. Не публикувайте свои лични данни. На мен пишете на Viber, Messenger, WhatsApp или на SMS на телефона. Като моят телефон е 0876 56 2879. Той се намира под всяко видео. Там се намира и банковата сметка. За тази услуга няма цена. Кой когато може и колкото може прави дарение. Услугата е месечна. Който се запише един път, ако иска да продължи, не пише нищо. Който иска да се откаже, просто пише, че се отказва и го махаме. За целта пишете име и фамилия, дата на раждане на себе си и на хората, които иска да почисти. Така. И сега започваме да видим кои са нашите врагове. Първо започваме с една диагностика, за да ги намерим. Кои са? Така.
първия. Вторият. Вторият, третият, четвъртият, петият, шестият, седмият, осмият, така, събрахме всички врагове. Като същевременно, докато ги приглеждаме, тези врагове се намират от висшите сили, от Висшия съд и Инквизицията и получават наказание. Така, първите врагове, които излязаха, това са хора, които са некоректни и са хора, които вие сте считали за близки. Това са хора, които са ви наранили и вие направо сте в шок как са могли да направят подобно нещо. И тук е свързано с хора, които са свързани като конкуренти във вашата работа, хора, които може да са ви близки, може да са приятели, с които сте имали общи планове, сте им вярвали. И тези хора буквално са ви поставили в задънена улица, защото вие сте останали шокирани как са могли да постъпят по този начин. Да получим повече информация. Да, тук става въпрос повече за работа и се вижда, че тук вие сте считали тези хора близки, може да сте работили с тях, може да сте взаимодействали, да сте имали общи проекти и в един момент заради завист, за това, че тези хора смятат, че вие ги превъзхождате, много мазно и тихо са се изнизали и вие даже не сте разбрали кога тези хора са станали ваши врагове. И се вижда, че тези хора ви завиждат за това какви сте вие, какви качества имате, как се справяте с живота, как работите, как се отнасят към вас хората, колко лесно ви се получават нещата. Вие самите, доколкото виждам, сте скромни хора и сте с такава чиста душа, в която не можете да разберете защо хората са толкова лоши и какво толкова има да ви завиждат. Но запомнете, хората ви мразят за това, че искат да са като вас, но не могат. И когато има такива случаи, това е комплимент. Когато някой
ви признава открито, макар и по лошия начин, че вие сте по-добри. И когато се е случило това предателство, което сте преживели от тези хора, а това са приказки зад гърба, удар в гърба, някой може да е бил ограбен, да му е взето нещо. Тук може да става въпрос, примерно вие сте работили заедно в една фирма, например, и сте били, например, съдружници. Изведнъж съдружник става и ви ограбва и заграбва клиенти, пари и всичко, или си приписва заслугите на себе си, т.е. краде вашите заслуги, си ги приписва на себе си и вие научавате това последни. И после започва естествено да ви плюе. Това може да бъде човек, с който заедно сте работили и работите в една и съща сфера и този човек първоначално сте взаимодействали по хубавия начин и в един момент научавате, че този човек рязко се е обърнал против вас и съответно постъпва много грозно. И това е свързано пак с работа, с кражба на клиенти, може да оплюва вашите продукти, вашите услуги и прочее. И това го прави от завист. Така, как ще го накажат? Този човек, между другото, вече са го наказали и той може да не знае, че са го наказали, но е вече в затвора, т.е. тук е в капана на кармата и съответно ще започне да плаща. При него ще започнат едни предупреждения. Тук се вижда, че имал някаква болест при него предупредителна, като може да е боледувал той, негов близък или домашен любимец. Също така може да е имало и смърт, такава предупредителна. Най-вече се случва с нещо дребно и следващия път този човек ще бъде чукнат доста по-сериозно с болест върху самия него и после с доста по-сериозни последствия, както този човек може да има проблеми с закона. Също така се вижда, че тук висшите сили са решили да му преподадат един урок и с този урок той ще трябва да учи много уроци, ще мине през много трудности, ще мине през доста измами, като върху главата му ще се сипят неприятности, трудности, ще остане сам, тъй като виждате ли тази карта? Тази карта се нарича пътя на глупак. Човекът е получавал доста предупреждения, за да спре да прави различни лоши неща спрямо вас и не само спрямо вас, той ги е правил и срещу други хора. И съответно, пътя, който е тръгнал, ето тук, където си мисли, че го чака корона, го чака светкавица. Тоест така хубаво ще го треснат по главата, че просто няма да разбере откъде ще му дойде. И съответно тук ще се обърнат много хора срещу него и този човек ще бъде атакуван от всички места, ще има проблеми с институции. Примерно изведнъж може да решат да го налегнат данъчни, кредитни институции, без пари, че ще го налегнете, като няма да има пари откъде да си плати, ще остане без работа, тъй като този човек е плюл примерно вас и вашите услуги ви е клеветил и хората, които е успял да привлече към себе си, за да ползват неговите услуги, но за тази цел един вид е плюл вас, ще бъдат много разочаровани от неговите услуги, рязко ще се отвърнат от него и той ще се радва на много лошо отношение и плюене по същия начин, тъй като при него ще ходят само такива хора, които няма да са доволни и след това ще го разнасят като най-големия шарлатанин и никадърник, този човек. Той ще има проблеми с колеги, ще има проблеми с началства, ще има проблеми с съдружници. И общо взето обществото ще се обърне много сериозно от него и той ще остане като в задънена улица и ще се чувства самотен, изоставен и победен. И много ясно ще му дават знаци, че заради вас получава тези наказания. Тук има един малък процент от 10% от тези врагове,
които може да дойдат и да си признаят грешката. Това е много малък процент, тъй като тук става въпрос за доста горди и нагли хора. Нали, може да дойдат да поискат прошка, прошка не даваме. Казваме Бог да ти прости, защото само Бог прощава. Когато прощаваме ние лично, то взимаме последствията и кармата на другия човек върху себе си, нашия живот става сложен. Няма нужда да правим такива неща. Има си висши сили, казваме Бог да ти прости и с такива хора винаги си имаме едно на ум, защото един човек, когато е роден предател, той си остава винаги предател. И така. Втория враг е човек, който се занимава с магични дейности. Нали, директно си се занимава сам и ходи поръчва. И се прави върху вашата личност. Тоест, искат да направят така, че да сте сами, никой да не ви обича, да ви разделят с любим човек, ако имате такъв, или ако нямате, да нямате такъв човек. Също така се опитват да ви създадат различни проблеми с закона. Искат да направят така, че да ви изгонят от работа, да ви изгонят от обществото, в което се намирате, да ви отнемат общественото положение, финансите, да бъдете опозорени, нали, тук се ходи и се правят се ритуали на гробища, групови. Нали, тук става въпрос вече за професионални практици. Искат да изглеждате опозорени, нещастни, смачкани, никой да не ви поглежда, всички да ви заплюват, да сте болни. Тук директно искат да ви смачкат и да ви отнемат общественото положение в обществото. Както и да бъдете сами, да нямате работа, да не сключвате сделки, да нямате клиенти и да сте самотни, нещастни и да не ви се живее. И също така при много от вас има панически атаки и страх, който се опитват да ви внушат вашите врагове. И тук да видим, тук самия Сатурн излиза върху тези врагове. Тук между другото е повече от един враг. Може да има група. Сатурн е решил да помогне на тези бедни хорица да пораснат и ще израстват по другия път. Това е активация на кармата. В същото време тези хора вместо да ви навредят, ще ви изпишат веждите. И вие ще израснете. И това са хора, които искат по принцип, без да се трудят, да получат всичко. И примерно на вас ви завиждат, защото вие примерно имате нещо, работите, стараете се, постигате различни неща, макар и вие самите да не сте много доволни от себе си и да смятате, че може и още, но за тези хора вие сте трън в очите и съответно те искат да са на вашето място, без да си мръднат пръста. И си мислят, че вижте сили, така ви дават благата, като ви ги сипват незаслужено от небето, без да се вижда, че примерно вие работите, учите, развивате се и полагате усилия и не ви остава дори време за почивка, пък някои хора лежат на дивана и искат да са номер едно, но то така не става. И съответно тези хора ще бъдат лишени от всичко. Тук господин Коколин отново подпука камерата. Ей! Чакай да ти кажа. И ще бъдат лишени от всичко, което имат. Ще бъдат ударени във всички възможни сфери и всичко, на което държат. Това са финанси, здраве, любов, красота. Ще пострадат, някои физически може да пострадат, ако са ви правили физически да пострадате нещо. Също така ще бъдат затворени в задънена улица, ще бъдат лишени от любов и уважение и ще им бъде отнето най-милото и най-любимото, което имат. Също така ще ги ударят в работата, няма да имат работа, няма да имат клиенти, няма да имат любими хора около себе си и ще ги ударят най-вече и в финансите и ще бъдат съсипани от съперници. При тях ще има
пълна разруха в живота и всичко, което искат, ще им бъде отнемано под носа от други хора. И ще преживеят страшни раздели и страшни загуби с хора, на които държат. Всички ще им обърнат гръб. Чудесно! Благодарим! Ето Кукулино се вихри. Все пак това е нова територия, която не е изследвал. Като дойде тук е като торнадо, понеже не живее тук го взимам на гости специално за вас, защото писахте, че ви липсва. И нашият е въодушевен от ситуацията. И така, и се вижда, че тук при вас това са хора, които ви завиждат. Завиждат ви за външния вид, за обаянието, за красотата. Това са хора, които ви търсят, за да ви разказват лоши неща, да ви се оплакват или стимарската да ви обиждат. Това са хора, които ви се правят на приятели, а в същото време след тях се чувствате изтощени, изцедени, защото крадат вашата енергия, т.е. това са енергийните вампири и зависниците. И нали, вие забелязвате примерно, че след срещата с определени хора на вас живота ви тръгва на криво или ако споделите нещо хубаво, ще ви се случи, всичко пропада и започват спънки, трудности и неприятности по делата, с които сте искали да се заемете. Тези хора са ви дадени, за да израствате и да се учите да седите в център. Как ще ги накажат? Тези хора ще бъдат ударени в финансите, в работата, в семейството и в любовта. За всичко, за което са ви завиждали там и което са успели да ви блокират, да ви нагадят, това са също хора, които ви говорят зад гърба и пускат слухове за вас или идват и ви казват лоши неща. Например, ало, колко си дебела, каква е тая рокля, изглеждаш в нея ужасно, или да знаеш, че видях еди кой си и той каза, че те бил видял ония ден, изглеждала си ужасно, добре ли си? Или да знаеш, че там зад гърба ти как говорят, че си смахната, ненормална, смотана, поведението ти не е както трябва и всякакви и такива. Както и хора, които ходят, примерно, да ви говорят зад гърба неща на други хора, с цел да ви злепоставят, ушким са ви приятели. Такива лицемернички, които не отиват директно да ви кажат нещата в очите, а така завуалирано и мазничко хапят и съскат. Аз ги наричам отровни коври. Не кобри, а коври, защото не можем да обиждаме кобрите. И нали, отровни коври без зъби. Така. Това са хора, лицемери и лъжци, които по принцип това се вижда, че това тук е бивш човек, на който сте вярвали, човек, който е дошъл в живота ви с големи надежди и обещания и с големи планове за вашия живот и после буквално ви е смразил и размазал и е духнал без да си изпълни обещанията. Затова предполагам, че е бивш или настоящ, с който в момента не сте в много добри отношения. Този човек е човек, който изключително много се влияе какво говорят за него хората в обществото, с голямо его, с високо самочувствие и се вижда, че се е повлиял от мнението на други хора. Т.е. тук във вашите отношения са се месили и други хора и затова той е постъпил доста лошо с вас, но в случая не са виновни само хората, защото когато на човек му е заложено да бъде предател, той си остава предател. И се вижда, че е избягал, защото нещата са станали много сериозни и той се оплашил, че трябва да носи отговорност спрямо вас. Този човек, между другото, ще бъде наказан и то доста сериозно, като ще бъде лишен от половинка в живота,
въобще няма да може да създаде семейство. Ще попада само на манипулатори, на лъжци, на хора, които ще му правят магии, може и любовни, така че да го вързват и той ще бъде в такава неизгодна позиция, в която ще му взимат всичките пари, ще го използват и след това ще го захвърлят като използвана носна кърпичка. Ще бъде лишен от уважение в обществото и ще му бъде отнето възможността да има стабилност, финанси и семейство. И при него ще има поредица от неудачни връзки и ще ходи от лош партньор на още по-лош партньор. И живота му ще бъде изключително тежък, труден и ужасен. И тук се вижда как обратката тече с пълна сила. И както той е постъпил с вас, така до края на живота му ще постъпва с него. Ще бъде лишен изцяло от възможността да изпита истинска любов. Така че, честито на бившия или на бившата. Да, те тук паднаха карти сами, докато бърках. Това са хора, това е човек, с който сте се разделили, или човек, който не е, разделили сте се, защото не се е борил за вас. И не само, че не се е борил, ами ви е предал. Така, следващият враг. Това е човек, който е предател. Човек, за който вие сте имали много високо мнение и сте го смятали за добър, даже сте му се възхищавали, мислили сте си, че има какво да научите от него, а той е човек, който ви е предал. И ви е предал с удар в гърба за това, че вие сте нещо повече от него и ви е завидял най-вече за това, че вижте си ли ви обичат, че според него, нали, това е според него, с лекота получавате всичко, което искате. Този човек се обединил с други хора и ви е захвърлил и е застанал срещу вас. Вие сте се разделили и зад гърба ви са тръгнали сплетни, клюки. Нали, този човек се обединил с други хора, които са против вас и които са ваши съперници. Хора, които не ви харесват и не ви желаят доброто. И тук става въпрос за едно такова обединение на цяла група църкащи плашоци, които църкат срещу вас. Обаче вие имате много силна защита и това, че нищо не могат да ви направят, това още повече ги побърква. И това са хора, които примерно се опитват да ви злепоставят, да разпространяват слухове срещу вас, да клевети. Обаче не се получава, в смисъл, че много малък процент от хора им се връзват и после даже и да им се връзват, им се случва така, че все някой се застъпва за вас, все някой показва истината и тези хора не могат просто да ви унищожат и да ви опропастят. И това нещо ги вбесява още повече и затова още повече се обединяват срещу вас и още повече се опитват да вредителстват. Само, че вие имате непробиваема защита. Тук вижте сили с вас и получават обратка. Как ще ги накажат? Тези хора ще бъдат, първо ще се изпокарат един с друг. После ще имат лошо отношение от хората, нали, от клиенти, от приятели, от близки, ще имат скандали, ще имат проблеми с близки, с родители, с деца, в семейството, ще бъдат ударени във външния вид, тъй като се вижда, че те са ви завиждали за всичко, за това, което сте, за това как изглеждате, как говорите, как работите, как ви виждат хората в обществото. Самите висши сили си излизат тук с много сериозна обратка и на тях те ще бъдат лишени от обществено положение, от работа, от изобилие, от благополучие. Ще бъдат разделени и ще бъдат сериозно наказани за това, което правят срещу вас. И много от тези хора ще дойдат да ви се извиняват и да ви искат прошка и ще спрат да се занимават с вас. И нали помним, когато такъв човек дойде да иска прошка, му казваш Бог да ти прости. Следващият враг. Това е пак човек, който използва различни средства с цел да ви злепостави,
да ви накара да страдате. Този човек, между другото, ви е донесъл доста сълзи. Се вижда, че е използвал магични въздействия срещу вас и е успял да ви причини доста неприятности, като вие сте пролели не една сълза, защото сте понесли лошо отношение от хора, от които вие не сте заслужавали да понесете това отношение. Не бива да ви е жал за тези хора, защото те са по принцип предатели и се вижда, че тук е правилно да имате скандали, да ви бъде трудно. Това е завързване на късмета, да изглеждате като глупак, да се проваляте във всички начинания, с които почвате и даже е правилно за злополука. Така че тук нещата се заминават обратно. Как ще бъдат наказани? Пак излиза Сатурн, който ги наказва на кармично ниво. Ще им бъде отнето всичко. Това пак са такива хора, които са ви станали врагове, защото искат всичко наготово. И завиждат на всеки, който ги превъзхожда. Очакват ги болести, мъки, страдания. Тук ще бъдат наказвани децата, ще бъде ударено семейното щастие, ще получават удари в гърба, предателства след предателства. Също така денонощно ще страдат за някаква любов, значи ще ги ударят и в любовта с несподелена любов. Тук се намесва и богинята на съдбата и се вижда, че това, което са мислили на вас, ще им се стовари на главата, ще бъдат непрекъснато обкръжени от лицемери, от хора, които ще ги потапят, ще ги ограбват, ще ги лъжат, ще ги мамят, ще ги злепоставят и ще ги разнасят с клевети, с различни злепоставящи моменти в живота им. Всичко в техния живот ще се замрази и отново се вижда, че излизат проблеми с родители, деца, ще има тук раздели, ще им се разбива семейството и близки, специални за тях хора си заминават. Някой може да разпознава в този разклад един враг, а друг може да разпознава повече от един враг. Тук този е Титаник, така ще го кръсти. Кораба започва да потъва и всички напускат кораба и ще му обърнат гръб. И така. Това са хора, които ви атакуват заради това, което правите. В смисъл, че това са врагове в работа, като зависници в работа на вашето благополучие, както и ви завиждат за това, че хората ви харесват или че имате щастливи отношения в любовта. И се вижда, че разпространяват Тук пак става въпрос за правене на мръсно, за набъркване в семейството, в отношенията ви с други хора, с цел да накарат хората да не ви харесват. Това пак е опити да ви се разбие семейството. Това може да са хора, които са доносници, които ходят примерно да ви изпращат органи, да ви проверяват, институции, може да са хора, с които се съдите, може да са роднини, с които се съдите за различни имоти, или са хора, които ходят примерно в данъчното, пишат доноси на вас, видват проверки, ходят по ваши клиенти или при ваши началници да говорят лоши неща за вас и вие след това имате проблеми и неприятности. Или завеждат някакви съдебни дела, които не са много основателни срещу вас. И по принцип тези хора нищо не могат да ви направят, но просто един вид ви късат нервите. Как ще ги накажат? Вижда се, че имате доста сериозна защита. Тези хора ще бъдат отнети, ще им бъде отнета защитата и хора, на които са разчитали, ще им обърнат гръб. Влиятелни личности, които
са им помагали, са им стояли зад гърба, също ще им обърнат гръб и те ще бъдат пожертвани. Ще пострадат във външния вид, ще имат проблеми. Това, което са правили на вас, ще започнат да им го правят същото. Ще имат проблеми с властите. Някои от тях може да попаднат и в затвора, защото се вижда, че при някои тук има опити да бъдат вкарани в затвора. Вижда се, че самите висши сили ще правят обратка и срещу тях ще има атака, ще ги смачкат различни хора, които са им били като съдружници, ще им се отнеме благополучието и ще останат сами, тъй като тези хора са се опитвали вас да ви оставят сами, от вас да откажат дали любим човек, дали децата ви са настройвали против вас, дали тук може, като става въпрос за роднини, това може да бъде и тъща или свикърва, която е правила всичко възможност да ви разведе с вашия човек. Тук нещата ще се обърнат и този човек ще бъде лишен от всичко, на което държи, всичко, което е важно за него и всички ще му обърнат гръб и ще избягат от него. Ще бъде лишен от финанси и живота му ще бъде изключително тежък. Този човек го очаква, този човек или тези хора го очаква изключително тежка самота и много проблеми, както ще го ударят и в здравето. Така. И тук виждаме хора, които непрекъснато, открито се мъчат да ви създават някакви проблеми, да ви спират делата, да ви създават трудности, да ви тормозят, да говорят глупости за вас. Всякакви проблеми ви създават. Занимават се дори с магии. И това са хора, които се опитват да ви смачкат, които настройват другите против вас. Това пак е правено за съдебни институции, за това да бъдете сами, може би за развод. Правено е върху вашето достоинство, върху вашата външност, върху семейство, деца е правено и всичко това висшите сили са го допуснали до някъде, за да може да израснете и да станете по-силни и да се изцелите, тъй като всеки един проблем, който идва в нашия живот, той идва за да ни покаже къде са ни слабите места и да можем да си ги изцелим. Как ще бъдат наказани? Ще им бъде отнета любовта на важните за тях хора, ще бъдат мамини, манипулирани, ще ги спрат и ще бъдат в задънена улица, ще бъдат лишени от работа, ще им рухнат плановете, ще бъдат пожертвани и ще загубят много, ще загубят важни за тях хора, важни за тях неща. При всеки има различен морал и съкровищата са различни. Един държи на семейство, друг държи на пари. Там, където му е слабото място на този враг, там ще го удрят и ще се радва на тези хора, за които са важни за него, изведнъж ще изтинат и ще му обърнат гръб. Ще бъде опозорен и ще бъде като глупак. Също така се вижда, че срещу него ще започнат масови атаки и различни негови врагове на този човек ще се активират и ще го унищожат и ще му създадат и различни препятствия. И там, където излиза тази карта, най-вече става въпрос явно за свикърва или за майката на бившия. Вижда се, че този човек буквално ще го блокират и ще остане сам, ще бъде лишен от влиянието, което е имал, от манипулациите, които е въртял и ще бъде манипулиран, мамен и тук се вижда, че ще бъде тъжен. При някой тук ще има и смърт, загуба на важни за него хора. Така че вие не сте виновни за това, което се случва с враговете. Основният закон е не вреди. Има една българска поговорка, която казва: да бе мирно си дело, не би чудо видело. И за това, който спазва законите и е добър човек,
Няма наказание за него, а който пипа си го получава. Това беше от мен. До нови срещи, естествено с добри новини. Чао, чао!